И здравейте всички от Vbox 7, аз съм Луна от 77, тук е Наско 98. Здравейте! Ай, мълчи, бе, Хасани. Така, това е... как да го наричам? Кой епизод е? Пети. Ама втори кръг. В смисъл, това са четвърт финал. Да. Да не се лъжа, да. И в този епизод е отедено да играем с... значи между А група и Б група са падна. Аз играя с Манчестър Юнайтед срещу Валенсия и Наско да играе с Валенсия срещу Манчестър Юнайтед, който е Цом на Professional 6 минути драй. И после аз на... Драй! А, ми мълчи, бе! Драй! Аз с Наполи. Наскочи да гледа марихуаната колко му расте. Така, и с... Аз с Наполи. Мълчи малко, бе! Аз с Наполи ще играя срещу Цом. Цома ще бъде Вилярял. И после нас, къде е Тосим, ще играе с Вилярял срещу Наполи. И... Посетите ми профила! Да, и моя. Моя як. И здравейте отново! Аз съм Роналдо, не знам си кой си там, 69. И не знам какъв е този мистериозен бък. Вижте, всичко е черно. Еее! И сега... Да, на драй. И сега ще изгъв с Ашли и младия. Пети, техничен пич. О, вече е по-свето. Да, вече обръсна. О, гъве. Делит. Чак. Ай, бързо, делит. А, чай сега. О, да си нашопаме. Не, аре, чао, бе. А, чакай. Вода. И сега почваме с мача. Аре, бай. Пфага, Мехмед Топал. Бруно. С жалост, не. Мехмед Топал. Еми, много цигански гол, но сега кога се прави, брат. Че живея. Направи ми сърдечен масаж, аре, чао. Това е край на първото по време, драги мадафакари, защо, бе, Топал, баси, добре играч, че го взема, реал. Кома грижи? Окей, са, бе. Тя е спонсора ти ми Жома. Жома? Не, не знам, Жома пиши. Вижте какви боцове. Гледай го той е. И добре да продължаваме. Като фрата на нас, като продължаваме с мача. И това го замениха, верен. Ай, стига пляскаме Токио. Това е... Жовиер Арнандес като нас. А вече чурито, бе. Те е брал на него яки патури и бутонки и буцонки. И вижте гола. Не се радва много, защото пропуснах много положение и някой да гледате. Ко гледате? И това е на второто по време и завърших наравно за жалост. А, какво? Ко ти продължаваме? Абе, не бе, човек. Че сега ще играеш и... Ако ти завършиш едно на едно, така... Едно, че здрави. Да, обаче, ако завърши, аз едно на едно, ще изиграем само този матч. Добре, здравей. Аре, стани! Аре, баба. И здравейте, мой млади, за тъпя, ще народя, аз съм Наско 98 и това е... И това беше Роналдо 77. И това е следващия матч, Валенсия срещу Ман Юнайтед. Ето ги красавците. Сега вместо... Трябва да играем е стадионно места Ларефер Гулерихеми Сантоса, Професионал, 6 минути. И най-важното, че е на драй. Най-като писали, Йо кучко, ще ти напляскам. Харес, бре. О, да сграме с Бруно Марс. Йей. Ой, Бруно Марс е по-голям пич, поне има коса. Да. А то си има розови обувки. Погледнете му обувките отблизо. Тук ще бъде доближен да му видите прекрасните обувки. Чакайте, ето сега ще спрям. Ей тук. Ето тук. Погледнете му красивите обувки. Така, да започваме с мача. Обувките на Барби. Е. Да. Валенсия цъфа срещу Ман Юнайтед. Започваме. О, не, това е какъв смешен гол за тях, бах, сте много съм тъп.
Много съм тъп и да. Маймуни. Да, и явно, да, много съм тъп. Ето, половин час се чина какво да направя, подавал. Много съм тъп, сори. Преживуни. И да, нека да продължаваме. Той това още не го за тях, явно че аз така. Ей, пак, пак, джунгалуни. Джунгалуни ми показва. Абе, въобще не знам, аз ще падна. Безкосмуни. Той ясно, че аз ще падна, не няма значение. И това е край на първото по време, 2 на 0 направи поне 3-4 положения. Давай, човек, ти сигурно. Е, погледайте прекрасния гол. Така. И нека да продължаваме. И това е края на целия мач, дами и господи. И да, съм Субанг и Нави, тъпаци такива, чао! И здравейте отново, сега ще игра с Наполи също. Аре горе по-силно е! Але, аз си мълчи там, че като... Не си пъка копчетата! Кой пуска яги музички, бе? Аз. От кой тел? На тонто? И сега ще продължа. О, какъв красавец! Наси и то стяга да му направиш Мариан стайл, виж. Поле нарко. Абе, Мариан, защото Мариан е цигани. Чуди, знаеш кафе, бе. Той ли имаш фейстайм, бе? Той ми е приятел от Биза, бе, човек. О, и това е Маджио. Ого! Бот! Опа, точен. Отиди в църквата право, в църквата. Нали? Какви техники? Сега. Де ще си бот, а? И това дали ще бъде бот? What a goal. И да. Сега видим какво ще стане с мача. И да почваме. Това е гол за мен, чудесен гол. Невероятно. Ако чуете музика, това е моя надъхваща песен. Така, аз имам профил, вижте. О, да, гол беше с глава, чудесно и да, да продължаваме с мача. И това го за тях, но тъпо. Е, сори, брат. Росито, моите гаджи. Бази, гай. Сега ще стопе, изнете. Вижте гола, с глава. И да, бай. Е, тъп гол, ми има кефи. И чао. И това е края на първото по време, да. И тук моят брат Стоян само говори. Засмей, бе, Тони! И така, не е смешно, бе, чалгар. Така, стикай се смея, бе, Тотио. И така, и едно на едно, Наско също сме. Дига гири, бицеп се поддържа. Е, видни са. Малко, само да ви, да ви таквам подробности, че дига гирички по 1 кг. А аз дигам по 2, така че... И да, едно на едно, добре играх и те играха. Аре, мълчи, бе. Наско на скула. И да, да видим какво ще стане втората по време. Да, и чао. И това е гол за мен, чудесен гол, Лавец отбелязва и да, чудесно. Само да ви покажа гола, колко бъде крака. Тогава са немъжествените хора, нямат косми по краката горките. Така, да ни говоря за тези теми и да, чудесен гол на Лавец, 2 на 1 за мен и да, успех на се. Стига кашля, бе, боли. Това е гол за чак, фък мада, Джузепе и Роси. И така, ще видим какво ще стане. Фака мада. И чао. И това е червен картон за мен, но съм нервен сега. И да. Не знам защо говоря толкова тихо. Здравей! И това е равенство за мен, 2 на 2. Хамсик. Така, Джо Роси, Лавети, Кавани, Хамсик, Манцик, Хамбук. Абе, се тая и да видим какво ще направи Наско 9-8. Бай!
И здравейте на всички от Фрибокс, аз съм нас за семи. Това е последният матч, който ще го играя. Аз съм Вилареал срещу Наполи. Така, професионал 6 минути, най-важното драй. Така, няма значение. И нека да видим с кой ще разграваме. Ей сега, чайте. И ще разграваме с Бруно. Абе, още един Бруно, така са някакви бруновци има. Така, той се прави заедно, но нищо не може да направи. Сега ще се сбоца. Вай, бум! И удари някой от трибуните. И така. Да се плашваме с мача. О, това е прекрасен гол на Неомар. Това е прекрасен гол на Неомар. Последната минута гол. Прекрасен гол. И тук те всички са хвърлите някои лапи със странен фейс гледа. И ето ви погледнете прекрасния гол. Много ми хареса. Много обичам да вкарам от такива гъли. И да продължаваме със същите голове. О, не. Точно 2 минути по-късно ми вкараха. Кавани вкарам. Кавани, Манани. Няма значение. Абе, оттам някъде. От наказателното някъде вкара. И да. Да продължаваме. О, не, това е гол за тях. Аз съм някакъв шима собак и въобще куш, приятел, спорница, бати, тъпто. Сам като губя. Няма никакъв смисъл. И то е ясно, че има на 87 ще би. Няма смисъл и да. И това е гол за тях, направо няма смисъл. Да. То няма никакъв смисъл и чао. И това е края на първото по време, дами господа. 3-1 за тях. Няма никакъв смисъл да играе, чао. И това е края на седмия мач, 3-1 за тях. Много жалко и се оказва, че се класират Наполи и Манчестър Юнайтед. Така и до следващия епизод.